Във футбола един път побеждаваш, друг път губиш. Понякога запалянковците преживяват по-лесно разочарованията, друг път по-трудно. Но има мачове, в които загубите не се прощават. Мачовете срещу ЦСКА. Дори удоволствието от шампионската титла не е достатъчно, ако не е подплатено с достойна победа над червените. Затова зрителите на този матч винаги са много и знаят, че емоции няма да липсват. Преди да изведе отборите на игрището, съдията им каза: с много от вас се познаваме, приятели сме, но запомнете. На терена никого не познавам, никого не признавам. Само правилата на играта. Мачът започна бурно още от първата минута под непрестанен дъжд и неуморна поддръжка от зрителите. След това нарушение Левски получи гол още в петата минута. Грешка на почти цялата защита, съперниците вкараха обиден втори гол. Това вече беше много и играчите на Левски хвърлиха всичките си сили напред. Атака, започната от Славчев, се разви по фантастичен начин и Гетов, като на шега, прехвърли вратаря на ЦСКА. Гол! Thank you.
Комбинация, каквато рядко се вижда на футболния терен. Николов също показа майсторство. Изравнителният гол дойде, след като Наспо Сираков се извоюва чудесна позиция и майсторски изплати топката в мрежата. Невероятно взаимодействие. Гетов, Сираков, Гетов и гол на победата. Шампионският гол. Мигът, в който Левски доказа силата си и пречупи волята на вечния си съперник. Титлата на практика, спечелена далеч преди този матч, беше узаконена и теоретически. Разликата пред втория в класирането нарасна 10 точки и Левски стана шампион за 18-ти път в дългата си история.